Здравейте, аз съм Ицко от 10 клас Увекинт, а това е моят персонален проект на тема наука. Знаете ли защо през зимата, когато се пръзавате на кънки на лед, се пръзавате много по-бързо, отколкото когато го правите с обикновени обувки? Или пък защо винаги трябва да точим ножовете, за да режат хубаво? Отговор на този въпрос е налягане. Какво представлява налягането? Налягането е някаква сила, разположена на някаква площа. Така, ако взема тази гъба тук и я натисна с цяла длан, тя ще се смачка малко, но няма да е толкова, колкото ако взема с един пръст и я натисна така. Това става, понеже пръста ми е с много по-малка площ. Т.е. като го използвам, за да натисна, налягането ще е много по-голямо. Този експеримент е много добър пример за това как работи налягането. Така, може да видите, в едната част на това картонче има много кабърчета на едно място, докато в другата само едно. Така, какво става обаче, като натисна многото кабърчета? Нищо. Това става, защото силата се разпределя между всичките и налягането е много малко. Но, какво ще стане, ако натисна на едното кабърче? Нека сега да поговорим за малко по-голям мащаб. Или по-точно за нещо, което се мина навсякъде около нас. Това е въздуха. Така, въздуха, нали си има маса? При това е доста голяма маса. Около 5 милиона милиарда тона. Но, защо не го забелязваме? Това е защото въздухът натиска навсякъде около нас и всичко. Затова не сме смачкани на пода непрекъснато. Тази сила, която натиска всичко навсякъде около нас, се нарича атмосферно налягане. И нека сега да ви я демонстрирам. Така. Ще взема тази проветка и ще напълня догоре с вода. А това, което би станало, ако сложа едно малко стъкълце в края на пълната проветка и обърна на обратно, е, че стъкълцето ще остане прилепено до проветката. Това е, понеже атмосферното налягане може да натиска само от едната част на това стъкло, което е достатъчно, за да задържи водата в епроветката. Със следващия експеримент пак ще демонстрирам наличието на атмосферно налягане, този път с ето това кенче. В принцип, причината, поради която това кенче стои здраво, въпреки всичката сила на въздуха отвън, е, че в него също има въздух. И какво правим в случая? Взимаме кенчето, аз вече съм го напълнил предварително с малко вода, и като го нагрея малко, тази вода ще се изпари. И парата ще избута всичкия въздух от кенчето извън него. То все още ще стои здраво, понеже парата ще е със същия размер, с който е бил въздуха преди това. Но какво ще стане, като изстудя кенчето? Парата се превръща на малки капчици и тъй като вече няма какво да държи кенчето здраво вътре в него, то просто ще се смачка. Нека сега да си поговорим малко за кипене. Какво представлява кипенето?
Всички знаем, когато нагреем една течност на достатъчно висока температура, тя започва да бълбука и кипи. Това, което всъщност става, е, че когато налягането на парите, които излизат от тази течност, станат равни на атмосферното налягане, течността започва да кипи. Сега виждате, с тази спринцовка аз имам вода и променям налягането вътре в спринцовката. Когато променя налягането, парите ще станат равни на налягането и течността ще започне да кипи. Благодаря ви за интереса към видеото от моя проект на тема наука. Надявам се да ви е било интересно.